Изложбата бе открита с възстановка на два от емблематичните филма за българското кино по сценарий на Николай Хайтов „Мъжки времена“ и „Капитан Петко войвода“. За мен е важно младежта да помни това, което се е случило, да помни дедите ни и да бъде представена историята по атрактивен начин. В своите разкази Николай Хайтов описва живота на редица хайдушки чети. Сред тях е имало и десетки жени, които се сражавали с поробителите наравно с мъжете. Румена войвода е една от тях. Във възстановката, образа на планинската царица, както е известна, бе пресъздаден от Илияна Аризанова от комитет Родолюбие. Трябва да носиш истински български дух в себе си, за да можеш да се превъплатиш в тази роля и буквално да се потопиш в историята, за да изпиташ това, което тези жени са изпитвали, които са си оставили семействата и са тръгвали по горите, дирейки напълно несигурен път. Родени в родопското село Яврово, Хайтов и Димовски в творчеството си ясно изразяват любовта към родината. И двамата в своето творчество, в своите герои, те непрекъснато следват една линия и това е родолюбието, любовта към отечеството и, разбира се, дори бих казал жертвоготовността. В младежкия дом в Марково посетителите могат да видят карикатурите на Борис Димовски, които са отражение на многостранния обществен, политически и културен живот на страната. Политическата сатира, националната самобитност и шаржа са анализирани и преосмислени през погледа на големия художник. Освен това, на мултимедия може да се изгледа интервю от Златния фонд на Българската национална телевизия, което големи български писател, драматург и публицист Хайтов разказва за създаването на дивите разкази и пресъздаването им във филмите. Изложбата може да бъде разгледана до 8 август.